Я ми направи, направи ми някакво балансе и стигли нагоре. Защото ние там и не бето да достигнеш. Те ще се засед с колкото да свършиш. От какво балансе? Ще стопваме, обаче е кем, защото... Един час вече съм в пропуск. Да. Ама тръгни от тук, можеш ли да тръгнеш? Виждаш, виждаш. Още преди се започнали с чудовия майка. С малката? Ами само ако... Мъничко само изчакайте, просто в момента да